Здравейте, аз съм Хидайет Ханкич и днес правим един кратки интервю с наши Кристина Дракина. Първи въпрос. Имаш ли някакви приятели? Да, казват ми Тонев. Тонев? Да, това е моето всъщност бащино име, просто това окончание А го махат и повечето хора ми казват Тонев. Окей, Okay. Также днеска си за мен е Тонев. Добре, значи сме двама Тонев. Okay, аз да. И Мицко Тонев. Ти и Димитър. Окей, Тонев, колко си висока? 1,78. Кристина, танцуваш ли? Да. Когато бях малка, тренирах балет, гимнастика, но за много малко време. Mm-hmm. А след това танцувах 9 години народни танци. Народни танци? Да. Ми харесва. Но фолклори. Да, традиционни. Какво е твое специално ястие, кое можеш да готвиш? Аз много обичам да готвя паста, баница да правя и торта. Даже обещавам, ще направя една морковена, че ми е любима, или червено катифе, ще донеса тук. Баницата е в България сасирена ли? Сасирена, да. Okay. Как се чувстваш тук в нашия клуб и особено с нас играчите? Чувствам се много добре, щастлива съм. Всеки път, когато трябва да дойда и да се срещам с вас, аз идвам усмихната, защото ми харесва енергията. Харесвате ми вие хората, които са тук и са част от този клуб, защото повечето хора, това, което забелязваме, че те са тук, защото обичат Ботев, защото са фенове, а не защото работят в клуба. Да. И когато си на едно такова място с такава атмосфера, някак не се чувстваш щастлив. И ми сме много хепи, че си тук с нами. Благодаря! Коя е любимата ти дестинация? Любима дестинация? Определено съм фен на морето, на топлите места. Много обичам да ходя в Гърция. Може би едно от любимите ми места там е Закинтос. Една от мечтите ми е да имам една малка къща там на морето и да си стоя цяло лято до края на октомври, защото там е топло. Иначе много бих искала да отида в Африка, но не в тази модерната комерциална част на Африка, а там, където можеш да видиш истинската Африка. Там, където нямаш ток, нямаш вода, малко по-диво. Да. Разбери. Кой ти е любимият сериал? Любим сериал? Много обичах да гледам Дневниците на вампира. След това Древните и последното, което те направиха реално, е Наследници. Така че може би това. Сега започнах да гледам Къщата на дракона. Да, The House of the Dragons. И в общи линии май ще започна да гледам и Game of Thrones. Game of Thrones? ще сме питала. Да! Не го бях гледала, но май него ще започна. С коя известна личност би отишла на вечеря? Това е много интересен въпрос. Може би, за жалост, към днешна дата, може би бих излязла с някой от моден дизайнер, защото аз завърших мода. Много бих искала да се срещна с Кристиан Диор, но за съжаление той е починал. В този ред на мисли, друг човек, с който много бих искала да се срещна, е може би Изабел Гуърт. Тя е доста известен бразилски модел и за мен е тя образец за това как трябва да изглежда една жена. Като е жена от вратара? Да, Кевин Трап. Кевин Трап, да. Трудно ли е за една жена да работи в футболен клуб? Ами, не смятам, че е трудно. По-скоро е предизвикателство, защото работиш основно с мъже, което има своите плюсове и своите минуси. Но аз винаги съм се чувствала много по-добре в мъжка компания, дори в ежедневието си. По-голяма част от моите приятели са мъже. Пък и, както обичат да казват, нали, жените сме малко пс. Да. При мъжете това нещо липсва, така че определено доста по-лесно. Четеш ли коментарите на феновете и как реагираш на тях? Ами, интересни истината, си признавам, че ги чета. Защото това е една обратна връзка, която никога не може да кажем дали е вярна или не. Не могат да ме засегнат коментарите. За мен е по-важно това, което правя аз, да ме кара да се чувствам добре и удовлетворена. А какво казват хората, дали е хубаво или лошо, всеки избира как да го приеме, дали като градивна критика
аз предпочитам да го виждам по този начин. Ако трябва да избереш между това да имаш собствен бизнес или да работиш в футболен клуб, къде би забрал? Ами за момента успявам да съчетая и двете. Така че аз не мога да се занимавам с едно нещо. Никога в живота ми не съм имала само една работа. Така че може би, не знам, това ще е много сложен, много голяма дилема. И ще бъде според мен много съдбоносно решение. Затова не знам, може би ако ми се наложи да избирам, тогава ще трябва да седна, да си помисля, да си подредя приоритетите. И така, но на мен ми харесва живота във футболния клуб, ако трябва да съм честна. Аз се забавлявам наистина. Correct. И ти носи много емоции, да. Много срещи с нови хора. Да. От кой получаваш най-голяма подкрепа в клуба? Ами, за първи път, когато дойдох, първият човек, с който се срещнах, бяха Фичо. Фичо? Да, и Илко. Те са хората, които реално ме запознаха с вас, по-голямата част от отбора. Иначе, мисля, че получавам подкрепа от всички. Сергей. Пламен, без който всъщност няма да мога да направя абсолютно нищо. Да. Така че мисля, че всички ми помагат. Да. Особено я. Най-вече ти. Да, мисля, че трябва да започнем нова рубрика аз и ти. Виж как добре се получава. Аз съм нови в том бизнесу, али. But you learn quick, а? Най-спонтанното нещо, което си правил. Аз много обичам да правя спонтанни неща. И даже повечето от важните ми решения в живота винаги са били спонтанни. Последното така спонтанно нещо, което направих, беше да реша, че искам да живея в Англия. И в общи линии реших, казах само, че искам да изчакам рождения ден на моя племенник и след това заминах. Там живях около една година, забавлявах се, работих и след това пак се прибрах. Така че може би пътуванията са най-спонтанното нещо, което правя. Ако можеш да направиш един футболен трансфер в Ботев, кой футболист би привикал? Това е много интересен въпрос. Ами... Може би Деспотов. Деспотов? Да. Окей. Как ти харесва? Мисля, че той в момента от българските футболисти ми харесва как се представя. Даже мога да кажа, че е майгол-майстора на Лудогорец. Много така бъде, че смятам, че той би бил един добър трансфер. Предпочиташ повече музика от 90-те или днешна? Може би от 90-те. Все пак аз съм родена 92-та година. Пораснала съм в някаква по-различна музика. Да, старата музика ми харесва повече. Като цяло, моята душа е стара. Даже много често моите приятели това се шегуват с мен. Да, за мен е също. Последният филм, който си гледал? Последният филм, който гледах, чакай да помисля. Какво гледах последно? Този новия, май се казваш убийствен влак с брат Пит. It's a very new one. Добър филм. Целият филм е в един влак, ниско бюджетен, но става да си убиеш времето. Окей. Вярваш ли в хороскопа? Да, вярвам си в хороскопа. Даже от време на време веднъж в годината, около рождения ми ден ходя при една така доста известна астроложка и тя ми казва дали трябва да си празнувам рождения ден в България или е по-добре да пътувам. Никакъв скрит талант? Скрит талант. Между другото аз имам много. Мога да шия, мога да кроя, обичам да рисувам. За жалост не мога да пея, пея само вкъщи, но може би скрития ми талант е рисуване и създаване на дрехи. Окей, значи око моди? Да. Да. Колко пари харчиш на пазаруване на месец? Повече отколкото имам! Honestly? I don't know, really. I mean, sometimes... When I'm on strict... Когато съм на някакъв стриктен бюджет, не харча. Но когато нямам стриктен бюджет, не съм си поставила за цел нещо, харча много. Много обичам да си купувам обувки и чанти. Това е моята страст. За жалост. Можеш ли да ми обясниш какво е в футбола засада? Засада, мога да ти обясня какво е. Това е, когато има един играч отпред и той стои пред защитниците и чака някой да му подаде топката. This is right? Така, това е играча,
Да. Тук са защитниците и да. Другите от отбора са тук и му подава топката, тогава да. Има засада. А че ако он зазада от защитника и да топка, така е засада? Да. Да. Окей, okay. Correct. Now you know. Correct. Thank you, thank you. You're welcome. Okay, perfect. It was a nice interview with you. For me too. I hope everybody can understand my Bulgarian. I'm sorry that I don't speak so good, but... But your Bulgarian is amazing. You surprised me. I was thinking you didn't that... You didn't know I was starting Bulgarian. No. But you speak really very good. Thank you. You're welcome. I still am better.